С парад на приказните герои, танци, закачки и клоуни, Общински детски комплекс Петрич зарадва многобройните си малки приятели за днешният голям празник – Денят на детето. Подготовката започна месеци по-рано, защото децата заслужават да изживеят своите емоции. Работим през цялата година с деца, но знаем, че този ден е един от много специалните за тях и феите трябва да сбъдват желанията, коментираха от детския комплекс тук. Снежанки, принцеси, пепеляшки, Батман, Мики Маус, феи и вещици танцуваха днес на градския площад, обединени от желанието да се веселят по най-невероятният начин в Денят на детето. Как се казваш? Василена. Василена, знаеш ли днес какъв ден е? Ден на детето. Ти какво си пожелаваш за този ден и какво ще искаш като подарък от мама и татко? Още не съм решила. А какво си пожелаваш? Какво най-много искаш да ти се сбъдне като желание? Още не съм решила. Сега ще ми кажеш ли как си избра костюмчето? Просто защото обичам принцесата Снежанка. И сега си като Снежанка, много красива. Да. Алекс. Алекс, много си страшен. Кой герой си днес? Батман. Батман. Защо ти харесва Батман? Защото той ми е любимия герой. Обичаш ли филмчетата с Батман? Гледаш ги? Да. Какво прави Батман? Можеш ли да ми покажеш нещо от това, което той прави? Като движения? Би се с злото. Злото? И обича само добрите хора и добрите деца, нали така? Да. Знаеш ли какъв ден е днес? Деня на детето. Браво на тебе! Ти послушен ли си? Да. Си. Коя е най-голямата беля, която си направил? Някоя пакост. Сещаш ли се? Която ядосала много, примерно мама и татко или баба и дядо? Не. Ти си послушен и не правиш пакост, да. Нали? Какво си пожелаваш? Коя е най-голямата ти мечта, Алекс? Да събера цялото колекция Бакуган. Пепеляшка. Защо ти харесва пепеляшка? Така. Харесва ми, защото много е хубава принцеса за това. Марийче, какво си пожелаваш ти на този ден? Коя е най-голямата ти детска мечта? Да имам пони. Пони? Да яздиш? Да. Защо обичаш конете? Те са най-хубавото нещо. Мама и татко дали ще се съгласят да ти вземат пони? Да, ще се съгласят. А вещица? За какво прави една вещица задължително? Плаши другите, нали? Да. Ели се казвам Ели Димитрова. Ели Димитрова. Много хубава рокля. Ти ли си я избра? Да. Като кой герой си тази рокля? Като принцеса. Като хубава принцеса. Ели, ти слушаш ли мама и татко? Кажи ми. Да. Слушаш. Сещаш ли се за някоя пакост, която си направила, която много ги ядосала? Не. Няма такива пакости, нали? Добре. Коя е голямата ти мечта? Каква да станеш? Принцеса. Искам да ви кажа, че всички деца имат претенции, желание да бъдат истински принцеси. Някой иска да бъде Снежанка, защото аз съм Снежанка и ме любимата принцеса, но по принцип желая да бъдат принцески. А феи тази година, не миналата година, желаяха повече да бъдат феи, вълшебни, с пръчици и да превръщат света в това, което те желаят. Специално за празника на децата от Общински детски комплекс се постараха да има клоуни, които допълнително да развеселят атмосферата и доставят радост на подрастващите. Мълчуганите получиха още балони, свирки и подходящи карнавални шапки. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above, but you can't get in. I don't want no problem, because me professional, make you shake your kettle, thank you. Празникът, организиран от Общински детски комплекс Петрич, днес прерасна в приказен парад, в който се включиха десетките любими приказни и анимационни герои.
Весел празник, мили деца!